Здравейте, хора! Надявам се, че сте добре и че имате страхотен старт на лятото. Измина едно доста така дълго време, в което не съм снимала клипче. И вече се извиних във Фейсбук, защо не съм качвала клипчета. И мисля, че много от вас видяха снимки в Инстаграм, не само на пръстена, който чакам от доста време, защото предложението се случи така отдавна. Но всъщност пръстенчето беше не по мой размер, затова трябваше всъщност да се разшири наново. То беше една дълга история, но в крайна сметка, ето го, това е той и аз много си го харесвам. Даже спомням, че когато ходихме да ми оправят пръстенчето, този, който, златаря, който го правеше, каза: о, това е пръстена на Даяна. Викам: бре, чаквах с такъв пръстен ли съм се здобила, нали, от такава царска особа. Естествено, това е копия на някакъв нейн пръстен, очевидно. Но в крайна сметка така доста се зарадвах и се почувствах някакси кралски през деня. Разбира се, шегувам се. През изминалия месец и половина подготвям своята сватба, както вече всички знаете. Причината да го правя самичка е, защото знаете, че обичам хендмейд неща, неща, които са направени по-скоро с любов. Затова влагам и доста усилия в тях и наистина, когато не съм на работа, гледам да съм си вкъщи постоянно и така да... Просто се занимавам с пухани, с разни декорации относно ресторанта, с търсене на рокля. Това беше може би ужасното нещо, което ми се беше случвало. Аз обичам да пазарувам и то много наистина, но просто от бала си насам, от абитуриентската си насам не бях срещала такива перипетии, препятствия при търсене на рокля и това е наистина най-изморителното нещо, което човек може да прави в живота си. Просто няколко пъти съм ходила в различни градове да търся и слава богу намерих своята рокля. Няма да ви я показвам още, защото не е хубаво. Затова, когато приключи събитието, знам, че много от вас също са ми писали, че ще подготвят сватбите си до година. С радост ще кача различни DIY проекти на нещата, които аз съм направила. Разбира се, вие винаги може да смените цветовете. Или някои части от украсата или елементите, които аз съм вкарала. Не е задължително да е като моята, но аз искам да има нещо от природата, затова ще има много птичета, ще има истинско дърво, не, разбира се, дърво, което е отрязано от някъде, просто ще ви покажа когато, нали, му дойде времето. И да, всъщност занимавам се с тези неща в момента. Друго, с което се занимаваме, с подготовката и снимането на доста клипчета. Искам да благодаря на компаниите, които ми пращат продукти за тестване, за да мога аз пък да споделя от своя страна мнението си към вас, дали те си заслужават, дали не. И много се радвам, че има компании, които са открити да правят това нещо. Разбира се, не всички обичат негативизма, но пък аз съм тук, за да помагам на вас и като такова лице не искам да лъжа и не искам да се фокусирам на неща, които мисля, че не си заслужават, поне според мене, спрямо моя тип кожа, спрямо моите изисквания. И така, ходихме в Гърция, оттам имам няколко влога, които ще кача, надявам се те да ви харесат, да ви допаднат, защото са от различни места. За жалост, отпуската ми мина малко така... как да кажа, разочароващо, защото валя дъжд през цялото време. Нямаше ден, в който да не вали. А аз исках да хвана поне малко тен за своята сватба, но няма нищо. Имам въпрос към вас. Ако знаете откъде мога да си намеря фенери светещи, такива, ма по-ефтини, може да ми пишете в коментарите долу. И ако сте от Пловдив, това също ще помогне много, защото аз предимно си търся от Пловдив, но естествено мога да си ги поръчам и онлайн, ако сметна, че си заслужава.
Също така, в момента се опитвам да измисля тематично парти за рождения си ден. Затова, ако имате някакви идеи, може да ги коментирате долу в описанието с мен. Наистина ще се радвам под описанието. Наистина ще се радвам да видя вашите коментари. Искам да знам как мина вашите изпити, дали сте завършили, дали започвате университет, дали бяхте абитуриенти. Това знам, че са едни страхотни емоции. Тук в Пловдив беше пълно с абитуриенти и аз съм завършила преди 12 години училище, но отново тръпката беше жестока, нали, да видя тези млади хора. Много от тях идват и също така искам да благодаря, говоряки за това, на всички мои фенове, добре, на своето голямо YouTube семейство, така ще ви нарека. Благодаря ви, когато минавате през работа да ми кажете здравей. Има доста хора, които минават. Наскоро едно момченце, доста мило, здравей Тошко, мина така през работа и ме пита, кога ще качваш нов клип? И на мен ми стана доста тъжно, че наистина нямам време за това и вие наистина много ми липсвате и не искам да си помислите, че нещо лошо се е случило с мене. Не, всичко е наред, просто се случи едно страхотно събитие в живота ми, което наистина искам да подготвя. Малко трудно се чувствам в момента така, от гледна точка на това, че знаете, че мама я няма, и искам да благодаря на всички вас, които са минали през същото и знаят какво е да загубиш родител и знаят колко е тежко да го няма този човек на твоята сватба, но пък се радвам, че станете до мен, разбира се, това е новото ми семейство и няма по-хубаво нещо от това, Господ да те дари с така един доста мил и доста добър човек до тебе. В момента съм една топка от емоции, едно огромно кълбо, но исках да снимам това клипче, за да ви кажа здравейте, да ви пожелая усмихнато лято и надявам се другата седмица да заснема клипче с любими продукти и покупки през изминалите месеци. Разбира се, някои от нещата вече съм ги подносила, но пък ако ме следвате в Instagram страницата ми е Miss Pretty on a Budget, както ми е и тук в YouTube, ще разберете сами всъщност какво си купувам, къде съм в момента и ако сте в този град или на това място, минете, кажете здрасти, ако имате време за кафе, с удоволствие бих седнала с вас да си побъбрим, да си направим някое друго селфи. Мисля, че сте видяли снимка с Beauty by Steffi и Деница Христова. Това беше една чисто спонтанна и доста приятна приятелска среща с тези две мили дами, които доста така ме трогнаха и здравейте и на двете. Много ми липсвате. Надявам се скоро да се видим отново. Това беше наистина един хубав експириенс, от който няма да излезне колаборейшън, защото просто искахме да си видим и да си поговорим и ние като момичета. Но това беше наистина една много приятна среща за мен тази година. Някой друг път се надявам отново да се срещнем и да направим някакъв влог заедно. Мисля, че той ще бъде интересен и на вас. Ами това е за момента. Моля, пишете ми отдолу, вие как сте, както казах, с какво се занимавате, какви са плановите ви за лятото, ще ходите ли на планина, ще ходите ли на море, ще си седите ли вкъщи. Ако сте родени през лятото, как смятате да направите своето парти? Аз в интерес на истината си мисля да направя едно чайно парти или мексиканско, защото ако е мексиканско, ще направя от нея пинятата. Никога не съм правила пинята. Някой от вас правил ли е пинята? Но мисля си да така направя една пинята и всички да се забавляваме, да я напълня с много бомбони и много конфети. Но ако пък не стане, ще си направя просто едно чайно парти, което разбира се ще бъде нещо типа на Алиса страната на чудесата. Надявам се идеите ми да ви допадат, надявам се да коментирате. Благодаря отново за разбирането. Желая ви усмихнат ден, не забравяйте да се усмихвате и да бъдете себе си, защото вие сте красиви не само отвън, но и отвътре. Обичам ви! Чао и до скоро! Чао!